Здравейте! Тези от вас, които отдавна се занимават с йога, желаят активно да разтегнат двата крака, да поддържат пикочополовата система здрава, бъбреците здрави, черен дроб. Нека заедно с мен да опитат самия шпагат. Отново заставяме в колянната опора. За да подготвим и разгреем ставата, пускам отново крака в полушпагат. Пружинирам. След което, помагайки си с ръцете, сядам върху бедрото, разгъвам под бедрицата. Помагам си отново с ръцете. Сядам и опитвам хубаво да разтегна двата крака. Може да опитам да направя и наклона през рамо. Вдишвам, поставям противоположна ръка върху крака, който е назад. Отпускам се. Поглеждам към небето. Дишам. Задръжте 2-3 вдишвания и издишвания, след което същото опитайте с другия крак. Не забравяйте да завършите с мантрата Ом.